Здравейте! Днес темата, по която искам да поговоря, е аутизма и как може да подпомогнете дечицата, които имат аутизъм, да живеят пълноценно и доста от симптоматиката, която проявяват, да се намали до минимум или дори да изчезне, ако сте хванали това състояние много на време. И говоря за симптоматика като хиперактивност, като храносмилателни проблеми, проблемите с отделителната система, защото много от тези дечица проявяват точно тези състояния, като непоносимост към храни, най-често се среща лактозната и глутеновата непоносимост. И най-интересното е, че тези дечица трябва да не консумират тези храни, които не могат да усвояват и които не могат да понасят, но те имат глад точно към тези храни. Защо се получава така? Получава се така, защото колкото повече токсини има в организма на детенцето, и не само на детенцето, по принцип това се отнася за абсолютно всички здравословни предизвикателства и възраст на хората, но колкото повече токсини има в организма, толкова повече човек е привлечен да консумира токсична храна. Просто тези токсини те имат нужда да се хранят и човека изпитва глад към тази токсична храна. А дечицата с аутизъм, те имат един от факторите, като изключим генетичния фактор, който може да е заложен в тях, е това, че имат обикновено прекалено много тежки метали. Не случайно повечето състояния се отключват след ваксина, защото във ваксината има изключително много тежки метали. Детенце може да е предразположено към аутизъм, ако майката е имала опойки, ако е яла храни с прекалено много консерванти и токсини, ако е приемала медикаменти. Разбира се, майката не е виновна с нищо за това, защото това на нас, родителите, няма кой да ни го каже. Но се получава този парадокс, че колкото повече тази храна детенце не може да я усвоява, той има толкова по-голям глад за нея. И начина да се подпомогне на тези дечица да живеят нормално, да имат един пълноценен живот, да се намали доста от тази симптоматика неприятна, която се проявява, е една пълна дълбока детоксикация на клетъчно ниво, детоксикация на ниво клетка, детоксикация на ниво черен дроб, оттам нататък вкарване на полезни бактерии в организма чрез пробиотици, заздравяване на лигавицата на червата, отдебеляването ѝ с омеги, водорасли афа, за да може да се храни мозъка и да се отключат творческите потенциали, защото афа е доказано, че отключва творческия потенциал. А тези дечица, те имат изключително много таланти, те могат да бъдат добри музиканти, добри художници, добри готвачи, но всичката тая обърканост в тях понякога им пречи да изявят талантите си. Решението е много дълбока детоксикация. Говоря за детоксикация в рамките на няколко месеца, за да може много хубаво да се изчистят токсините. Оттам много добре е да се здравят лигавиците, да се вкарат много полезни бактерии в организма, които да попречат на тези, които не са добри, да се размножават, защото ние всички като хора имаме такива вредни токсини, вредни бактерии в организма. Не можем да сме изцяло стерилни и не е нужно, но колкото повече всъщност са добрите бактерии, толкова по-малко лошите могат да влияят. И това е решението. Детокс ниво клетка, детокс ниво черен дроб.
вкарване на полезни бактерии в организма на детето, в червата, заздравяване лигавицата на червата и водорасли. За да се свържете с мен и да получите повече информация, безплатна консултация, пишете ми на лични съобщения или на имейла. С радост ще ви съдействам. Прекрасен ден от мен!